Смарт. Ски от царя коса. О, Котю! О, красота! Красота! О, никакви фланци. Не. Ама не знае как набручи, като бием тук, като пуснахме дейси. Като кашля ни му измили. Не, това е... Мисля, че е май много ниско отзад. Отпреде ще иска още, ама... Я някой да напусне ударя. Чакай. Да си надолу. Отворим багажите да си. Искаш да седнем? На задната седалка. Това е нещо като клубче. Винаги е било така. Не си ли спомняш, като я лашкахме? Чак толкова ли? Напротив. Чакам.